Консерваторите от Народната партия изпревариха управляващите социалисти на европейските избори в Испания. Те взеха около една трета от всички подадени гласове. Днешните резултати са най-добрите на европейски избори от 25 години насам. От 1999 година. Социалистическата партия на премиера Педро Санчес взе малко над 30% от гласовете, което е спад от последните избори. Най-големите печалби бяха за крайно десните. Партия ВОКС почти удвои своите евродепутати, след като получи около 10 на 100 от гласовете. Консерваторите ще изпратят в Страсбург 22 евродепутати, социалистите 20, а ВОКС 6. Консервативната народна партия може и да спечели европейските избори в Испания, но ако искаше резултатът да се възприеме като вид референдум за правителството на Педро Санчес, победата не беше толкова гръмка. Социалистическата партия се задържа в играта и запази почти целия си електорат. В следващите дни ще станем свидетели на битка между наратива на социалистите и народната партия. Какво ще бъде влиянието на тези избори върху националната политика? Ще трябва да изчакаме следващия ход на Педро Санчес.